И здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Ще играем пак на Fortnite, но не едно в едно, просто Battle Royale или OG или Squid Game, не знам, ще видим последствие. Така. И ще видим сега. Ако се чуете кой ме снима, братовчетка ме снима, така че да сменя скина. Така, ето ме мен. Здравейте. Така. Опа. Падам телефона. И кой искам да сложим? Така. Този ли? Ето слагам с този. Така. И така, ще играем на... пак едно в едно. Пак. Буквално имам си оператор този път и затова се вижда по-хубаво. И сега чакаме. Или да сменя на бързо скина. Не, сменя го се то. Така. И така, заредиме. Абонирайте се с камбанката, да стигнем 50 абоната и ще играем на живо. И 10 лайка. Задължително, хора. И не знам колко ще е дълго това видео. И ще ме заредил. Ето между другото се вижда. Айде бе, зареждай. Опа, заредим почти. Хора, това видео мисля да е горе-долу 5-6 минути. И да. Оп, ние много хора играем ли бе? Това не е нов едно, както си мислехме. Опа, умря. Ще взема оръжие, хора. Бързо. Добре, хората тук сме. Сега вземаме си един снайпер. Ето този снайпер. Така, ето снайперчето ми. Буквално някакви хора се чудят, аз не знам, някакви хора. Това какво е? Помпи. Не, това вземам. О, помпа е така, помпа ми трябва. И мисля, че съм готов, но нека вземем меча. Така. И отивам да взема едно нещо, сега ще видите. Къде отиде това? Ето го. Така съм готов. Айде. Хора, тук много хора играем буквално. Чу хора тук. Аз тук имам 0 кила буквално. Не като миналия път, бровари твори. Мали. Къде си. О, не, то ме застрои и ще умра. Хора, не умрях. Буквално, много трудно тук не е само един в един, 101 буквално. Много е трудно тук. Не, тук. Това всеки път ми се случва. Майко, къде си? Хора, видяхте ли колко му взех? Как ми умря? Как? Хора, буквално стана да видя колко минути има. Окей, 4 минути, лично съм направил. Буквално 60 минути това чудо. Мисля, че не знам колко време ще е. Мисля, към 10 минути го правя това малко по-дълго видео. Ой, падна хора падна. Брат! Много са добри! Въй, как го убиха. И хора, искам, както ви казах, имаме буквално, не знам до кога, но искам за 3 месеца да станем 50 абоната. Буквално да. Ако не станем,
Ще ми се разсърдя. Искам 10 лайка. Само това. Къде са? Чувам хора. Къде са? Къде тираха, бе? Ай, тук. Хари, ма. Майко, та колко е добра. Тази е много добра. Къде си? Ой, то спак, удя. Дай. Добре, убих един хора. Убих един. Добре, му ворон, окей. Не отиваме там. Ой! Вой, то как ма изкемпят да е. Още 5 минути хора, мисля, че спираме. Не знам, ще видим. Може и по-дълго, може и по-късно, не знам. Абе, когато... Вижте хора, вижте там пише 2 кила. Ако станем 10 кила, спираме. Ой. Зависи всичко от мене. Уи, 3 кила. Хора, не съм се стегнал, просто искам да имам килове. Просто не искам просто да спирам видеото ми. Искам просто да имам килове. Къде сте? Мили мои, момко. Хайде отвори, госпожице. Няма да се... кой ме стреля? О, не. Как ме би? Това го имам на камера. Как го би? What? Как му убил, е? Добре. Да вземем снайперчето и да ги почваме. Това е добре. Това е режим. Добре, взехме 99 по 600. Къде че? Бро. Ой, как ми умря? Хора, 10 кила и спираме. 10 кила и спираме, обещавам. Защото ще стане много дълго. Така. Бъй как се покатерихме. Така. Колко време? Мали хора. Взехме. Мали, колко са добри. Хора, много са добри. Тук не играем слабаци, ми играем прота. Някакъв човек има 95 кила. Правим 10 кила, аз имам 5. Как лъж 2 кила? Имам 5 кила, нали? Говоря на братовчетка ми, ако не знаете. Не, ще я убия тази. Така. Искам да паднат. Уф, хора много са добри. Добре. Не! Мали. Пишете долу в коментарите дали се чувам и дали се виждам. Сега да падна. Така. Майко, колко хора. Има така. Малко да едитваме, ако ще кажеш. Ой. Откъде?